си говорим. Да. Чакай само, че се карат. Ивана след малко ще тече Ивана Иванова да му последва. Говорил си с майката на Роузи? Да. Не може. Говорих. Майката да надърпа асансьора. Надолу сме на първия. Асансьора в момента. И тя се оказа, че е бременна в момента. Не гледаш, че е пълен, бе, брат. И пак ти нагледа чипси. Те уж нагледа, че брата. Бил майка. Гледай какво става. Мечове работи. Газа. Поне помогва. На лайф съм, да. Ти искаш да си в лайф, или не? Нямам нужда. Заповядай, да. Какъв е то? Здрасти, мъжки! Ей, какъв си ти, здравей! Гангстер, не бой се, аз жени харесвам, няма страшно, за тебе не е опасно. Обичам те, мъжки. Дръж печено, не бой се. Това е един плевенски колошар, кара за 2,45 на ден, знаеш ли го? Ян Кик. Еволата пичага, бъди мъж. Ян Кик ми е, направи си TikTok, изтегли си TikTok приложението, Ян Кик се пише, мъжки. Ще ги разбием. Тук ли си? Малко тук, да. Да, дърпи се от вратата сензора, да баш малата ме. Човека, значи, гледай мечове, брат, гледай какво става, гледай мечове, багажи. Брат. Давай. Почи, благодаря ти, Почи. Страхотна си. Чакай. Майка. Чакай някой, Ивана, някой им беше пуснал? Дай да първо. Някаква Ивана беше. Ивана, пусни пак да тук чуе Ивана. Кога ми взеха 15 евро за малка хавлия? Тя струва 2 евро, ви май бахти в газа. Добре? Чувствай се. Добре, ай чо. 15 евро се пребият. И в същия момент ги удрям на лайф една голяма. Гледаш ли? Гледам, да. Брате, няма да ме поддържиш. Ян, само предай, че в момента се издирва, че го пуснат за издирване. Кой бе? Майка и на Рози, току-що го Майка и на Рози ще пуска Стоян за издирване. Точно така, да. Майката на Рози, той не е на... Ако иска, май иска да бъде тя издирвана отзад. Слушай, да получи. Майката на Рози искат да издирват Стоян. What the fuck? Че той нали отива при нея? Нали ще видят тази вечер с Рози? И не знам, тя там 10 цигани, нали, колко са събрали, им платил и търсят Стоян в момента. Майко ми. Не, брат, тема намера вече. Той малко е се стресиран в момента. Така. Багажа, добре. Одялото, багажа. Зет търсят го за Зет. Майката на Рози го търси за Зет. Тя платила на няколко циганина и го издирват, да ни казва локейшн, да ни казва къде се намира. Ескапел, бе, казаха, че е пил ескапел, не би трябвало да имате. Той е ескапел. Ами не знам, някак си е фанала. То толкова бързо не може да се разбере. Не може толкова бързо, то трябва да мине време. Ще ви. Ако не е фанала, тази вечер ще фане. Добре. Йохане, фърли неко точка, не се стиска, айде. Чай малко да си почине, дева, че той се измори, съдя право, бори го кръка. Майде го малко. Виктор Скади Иванов, Габриел, Ванеса. Благодаря, брат, че той. Само го предупреди да ни казва локейшн, къде се намира. Обичам. Няма. Ванкича Антели. Така, чао.